Започва Дромомания. Предаването на щастливо заразените с вируса на пътешествията, които нямат никакво намерение да оздравяват. Вие сте с здравната телевизия Код Хелт и с мен Магдалена Гигова, за да кажете с Богом на скуката и да погледнете в бъдещето. Как? Ще разберете след малко. Код Хелт и Дромомания благодарят на господин Стефано Андреис, генерален директор на Бунтади и на музея Кобо за специално изпратените от Италия експонати, които още малко ще останат в България в музея на кафето. Днес ще правим ароматерапия за приключенци. В студиото се стеле гъст и упойващ аромат на кафе, а пък тук срещу мен е Ирина Дилкова, която ще ни разкаже за най-старото кафе в Европа и ще ни разходи в малкото италианско градче, където се намира фабриката, която все още принадлежи на едно семейство. От колко години? 230. От 1790 година до ден днешен едно и също семейство произвежда това кафе. Не само. Те са направили музей. И това е един от най-старите музеи за кафе. Те са три в света. Единият тяхен. И в момента гостува в София, което е много важно. В София, да, донесла съм някои експонати, които ще покажеме. На видеото ще видим още по-големите и тържествени, които не можаха да влязат в студиото. Да. Значи, представете си, 1790 година, преди толкова много години, кафето пристига в Европа от Истанбул през Венеция в цяла Италия. И за една година се появяват повече от 218 кафенета. Кафенета. А не някои фабрички, тях... където пекат? Не фабрики, кафенета. Но кафенета. И всъщност някои кафенета съществуват до ден днешен. Казва, че във Венеция е първото кафене. Във Венеция има кафе Флориан, което до ден днешен се води историческо кафене, нали, което съществува. В Рим съществува кафе Греко, в което композитори, писатели са минавали и са пишели част от тяхните произведения. И то е много известно. В Роверето, този един малък алпийски град, който се намира близо до Верона и близо до австрийската граница. Всъщност е бил към кралство Венеция и говорят почти последния италиански град. Малко градче алпийско в Алпите, сгушено в Алпите, близо до Лаго ди Гарда, с един много интересен културен живот. Там се появява тази, те казват, la più antica torrefazione, или най-старата пекарна за кафе, която до ден днешен пече кафе по този стар начин, занаятчийски начин. Влагайки цялата си любов, влагайки цялото умение, влагайки рецептите от майсторите на поколения назад. Кажи най-сетне името на това семейство. Семейството се казва Бунтади и историята на Бунтади. Ето тук съм донесла една книга, в която се вижда всъщност една плантация и се вижда историята, нали, на това семейство. Отвори по-нататък. Да, тук по-нататък има и кафе, защото те имат и кафе, което е наистина изключително ароматно. Съществува една много интересна книга, която показва наистина Бунтади, една история, която продължава до ден днешен. Защото е едно семейство, което продължава тази история. Това означава, че не могат да се произвеждат огромни количества кафе и то е по-скоро някакво такова бутиково, луксозно, изящно, защото ако продължават да го пекат на ръка... То е кафе, което е наистина занаятчийско, така наречено. Нали? Бутик, един вид бутик. Сега, не пекат както са пекли на времето, нали, в 17-18 век в домашни условия, нали, те са пекарна. Ето тук, например, аз съм донесла една от този музей. Те бяха много мили да изпратят някой от експонатите. Извинявайте, да, от експонатите. Това, например, е пекарна
края на 18 век, която представлява, да, представлява следното нещо сега. Тук са се слагали въглища. Да. Да. А тук се слага кафето. Така. Това нещо идва в... Това не трябва ли да се върти вътре? Влиза тук вътре, да. Има такова. И започва да се върти. Сега има, разбира се. И това е начин, нали, на печене. В домашни условия на времето сме имали печки, които колелата са се махали, нали, на които са се печали. Да. И жерава, значи ти разказвай, аз ще показвам. Да, да. Значи макат колелото, слагат вътре, то е точно колкото едно колело, ако видите като размер в печката. Вътре се слага кафето и много бавно се мели на ръка. Бабата, нали, разказва приказки, да, и бавно пече на ръка, да е прясно. Да, след което взима една малка, имаш една малка мелачка и внучката, докато бабата си готви или приготвя, на ръка мели кафето и след което приготвят кафе. И затова благоуха е така, да, страхотно. Кафето е един старт, един момент на обмяна на вода с, разбира се, с кафе, но това е и обмяна на енергия. Един стар на енергия, да свим едно кафе, може да започне едно приятелство. Някой ви кани на кафе или така ни на кафе, може да се влюби в тебе. Въобще започват едни невероятни взаимоотношения между кафето. То е една магия, нещо много интересно, което аз научих, когато отидох и посетих този музей, а те имат и академия на кафето, разказват за историята, нали, на кафето, че всъщност най-продаваемата напитка след водата в света е кафето. Честно казано, мислих, че е чаят. Аз мислих, че е чая също, но се оказва, че е кафето. И с фамилията Бонтади има един много, един принос към въобще кафе индустрията, което е следното. Значи, до преди 70-80 години на кафе са ходили навън, говоря, нали, в заведенията, най-вече мъже. Играли са на карти, пиели са кафе, пиели са тази невероятна напитка. Но сама жена е било някакси неприлично да отиде, защото, ако не е придружена от съпруга си, разбира се. Има държави, в които така, продължава да е неприлично да отиде сама жена да пие кафе. Да. И всъщност фамилията Бонтади измислят за първи път да се пие кафе на бар, като на бар плод, както днес италианците пият. Така. Така, да. И това всъщност разрешава на една дама да отиде сама, да си поръча едно хубаво кафе, да го изпие, без да бъде притеснявана от никой. Или две приятелки да си направят среща на бара, изправени, разбира се, двете, с представеци на времето, с туалетите, с шапките, с това, изпиват едно ароматно кафе, казват си две приказки и се разделят. И това е наистина революция била тогава в пиенето. На тази напитка. Ти си ми разказала една история, която ми направи страхотно впечатление, как стария Бонтади, който още е бил жив, той е слушал как се пече кафето и само по звука точно е казвал, така, точно готово така. Е. Да, аз изпомням, бях преди много години, моя баща ме заведе, познаваше фамилията, ме заведе и той, като виждаше млади хора, много се ентусиазираше, казва, ела с мен, моето момиче, сега ще ти покажа нещо. И ме вкара вътре в всъщност тяхната пекарня, където има огромни, сега, те пекат вече, нали, други количества. Но той каза, сега трябва да слушаме. Слушаме сега. И застана с ухото, така, то се чува, когато се пече кафето, се чува едно пук-пук-пук. Застана с ухото така и казва, слушай сега този пук, слушай този пук. Ето сега на този пук спираме машините. И кафето беше готово и беше перфектно. Нали? Но това е майсторлък. Това е майсторлък, който... И е хубаво, че все още има такива занаятчийски кафе пекарни, които продължават в годините и ни дават един продукт, който е наистина
Прекрасен. А продължават ли традицията, както преди 230 години, да е от много конкретен район в конкретна държава и да, така нататък? Да. Значи те, за да продължават да си гарантират определено качество, години наред дават поминък на хора, които отглеждат кафе в различни държави. Дали това е Колумбия, дали е Бразилия, дали е Етиопия, дали е, нали, в целия свят, там където расте кафето, то расте само в средния пояс между тропика на Рака и тропика на Козирога. Само там може да се отглежда кафе. Не знам дали знаеш историята на кафето, откъде тръгва. Знам, че тръгва от Етиопия. Тръгва от Етиопия и съвсем случайно това е легенда, но казва, че е истина. И говоря за преди повече от 1000 години, т.е. около 1000-та година. Един козар, пасейки козете, вижда как едни кози започват да ядат растение и стават много енергизирани, много живи, много весели. А вместо, нали, да имат така... Да ходят, да плъднуват, храност, примерно. Да полегнат за храносмилане. Той взима от тези, от това растение, от тези семена. Казва, че случайно са паднали в огъня и са се изпекли. Но тогава вождовете, нали, на тези племена установяват всъщност качествата на кафето. Това е първото растение, арабика. Нали, установяват тези качества и около 500 години го пазят в тайна. Те са го ползвали само за специални церемонии, за, нали, тези, които са били посветени в това нещо, да пият кафе, е било невероятно. До след това отива, нали, в Отоманската империя, отива в Истанбул, там влиза обратно в Европа, от Европа се връща в колониите и така до ден днешен се отглежда, нали, в определени райони. А пък в Бразилия отива, влиза на шапката на една дама, да, кафето. Да, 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 да. Много интересно е, че всъщност, освен от Истанбул в Венеция, когато Отоманската империя се оттегля от Виена, те забравят 500 чувала кафе. И така го намират във Виена. И така започват от първите пекарни във Виена. А значи не го изхвърлят като ненужно? Не, намират. Нали, те не са знаели. То се е пазило в тайна, нали? Защото в началото са мислили, че е лекарство. И че е нещо много така енергизиращо лекарство, което дава. Какво си ни донесла, да, освен тези чашки, които са на такава възраст, че ме е страх да ги погледна, а не само да ги пипна? Да. Да покажа тази машина. Това е първата еспресо машина в света, която 1901 година. Тя е в България сега има. Да, измислена от италианци, от мед, представлява като бойлер. Сега кафето е било доста по-кисело тогава, защото е минавало, нали, през... но те измислят всъщност начина да може да се пие кафе едновременно в бара, нали, вече се пил 4 чашки едновременно, не само сам човек, който докато му сварат по стария начин и така. Аз съм донесла съм няколко експоната от музея. То е една цяла друга история, нали, пиенето на кафе, каква чаша се използва, каква вода трябва да се използва, да може да направи този обмен, за да може да излезе целият аромат, който е вътре в зърната. Водата не трябва да е пречистена, тотално и дистилирана. Трябва да има минерали вътре, за да могат да направят реакция. Значи чешмяна вода е по-добре. Да, чешмяна вода е по-добре, да кажем. Това са чашки. В началото се е пило в сребърни чаши. В самото начало, защото то не е било и напитка за всеки. Нали? Била е скъпа. Да, но среброто, знаете, че много бързо става топло и всъщност не им е било изключително комфортно с... може би и метала променя вкуса. Да. Започнали са с чаши, които са били без дръжка, тотално кръгли. Турски филджан. Да, турски филджан, нали. След което един вид слагат го пак в сребро отдолу, за да пази топлината. Тук съм днесла една чаша, която е от 1933 година и това е опал. Направено от опал.
Ето турската чаша, за която ти говориш, нали, които те са пиели. Донесла съм чаша, която е от в Неапол. Капо Ди Монте се е казвал фабрика за порцелани, които най-вече са изпращали порцелан в кралските дворове. И това е чашка, тя отдолу си има герб. Чаша, която е рисувана на ръка и от тогава и от 1850 година, която не знаем коя дама е пиела кафе в нея. Но ние тук в студиото е в не смехме да минем покрай нея, камо ли да я пипнем. Да, а тези са много красиви. Това е Малверн. Има и на Розентал такива, нали? Един дама с кавалер, който той... Тя не пие кафе в случая, а свири на инструмент и той е застанал до нея и я охажва. Я охажва един вид. А в този музей разказват ли и за ритуала пиене на кафе, при който наистина ти говори за това как може човек да се влюби, да свърши много работа, да, или просто да си почине с приятел? Да, те имат, имат един вид дегустация, в която можеш да отидеш. Има, най-интересното е, че музей е безплатен. Значи, трябва само да се запишеш предварително. И тъй като те смятат, че наистина това е изключително ценно да покажат историята, да покажат откъде тръгва кафето, и затова цялата тази колекция, която е събирана от 1790 година от Бунтади, той се нарича Кобо или колекция Бунтади, можеш да посетиш, да дегустираш кафе напълно безплатно и да те разведат из различните зали, за да видиш целият процес, как е минавал. Има впечатление. Аз бях много впечатлена от един мотор, който допреди, те ми казаха, че последно са плащали пътен данък веднага след войната. И всъщност той е мотор много специален, който на отзад има пекарна, малка пекарна. След което има мелничка, след което има везни, за да може да бъде, нали, хубаво премерено, и опаковка, нали, за да можеш да продадеш. И те са се местили по този начин от един град на друг град, от различни, то е имало като панаири един вид, нали, са представили, представете си как миришало, нали, кафето, какъв аромат е бил. Ама това си било само на кафето Бунтади? Да, това е било само на кафето Бунтади. Иначе в музея има машини, има първата машина, нали, която е еспресо машина, има стари пекарни, има изключителна колекция, нали, от чаши, от различни много странни инструменти, с които, нали, се печало кафето. Има включително един от миналия век бар цял, който е от норвежки, от Норвегия или от някои от скандинавските страни, в който всъщност той е много голямо нещо, нали, като тази стена, в който се сипвало кафето, нали, мелило се отдолу в едно чекмедже, вади талпада, въобще всичкото, нали, цялата тази. Има първата машина, измислена от Гаджа, който прави революция в кафето, защото обръща, значи, освен под определена атмосфера, освен, той успява да върне така, че кафето, този страх, да минава пак през вода, а не през пара, и по този начин да извади пяна. И всъщност еспресото да има и пяна в... много е... впечатляващо е и си заслужава човек да отиде, не само заради кафето. Самия град е много интересен, защото не знам колко от вас знаят, но там е бил първия концерт публичен на Моцарт, който е бил на 10 години и дошъл е с баща си, с Леополд. Концертът е бил първият публичен концерт в Италия, там в Роверейто, в църквата Сан Марко. Толкова много народ се е стекло, че те са оставили отворени портите на самата църква и отпред има площад и хората са седяли и са слушали, нали, Моцарт, който свири. А той е бил учител по пиано на Парис Лодрон, който
имал замък в Роверето и в Залцбург. И затова е пътувал много често. Града е побратимен с Моцартелма в Залцбург. Има два много известни фестивала. Единият е Моцартов фестивал, на който аз съм имал удоволствието да слушам велики наши изпълнители. Значи, там е пяла Дарина Такова, там е пяла Александрина Пендачанска, там съм слушал Минчо Минчев Цингуаря на концерт. Говоря за старите имена, всичките почти са минавали оттам, защото има един много кокетен, малък театър, който е имитация на Миланската скала. И те са носили представления преди да ги покажат, за да видят как се реагира публиката. Нещо като генерална репетиция пред отбрана публика. Да. А си представете, че това е един малък град в Алпите. Скътан в Алпите е само 35-40 хиляди. Но има наистина много интересна история. И преди 10 години италианската държава реши, направиха голям конкурс и там построиха най-големия в Италия музей за модерно изкуство, в който пък има постоянна изложба, разбира се, но има сменящи се експозиции. В постоянната изложба има произведения на Кристо. Колко много българско присъствие в такова малко, но същевременно много значимо италианско градче. Да, да. Ирина, този аромат на кафе, който донесе в студиото, изведнъж прерасна и в аромат на изкуство, на малко българска гордост и на много история. Да. Ирина Дилкова, бизнес дама, която ни разказа за кафето. И сега ще ви почерпа да пробва екипа тук едно хубаво италианско кафе. Но моля те, не в тези скъпи чаши. Да. Много благодаря на Ирина Дилкова за този изключително ароматен и завладяващ разговор. Искате да разберете кога отново ще можем да пътуваме? И аз искам. Интересувате се от какви болешки трябва да се пазим през 2021? Еми, аз се интересувам. Обаче не знаете кого да питате. Аз знам. Затова съм поканила в студиото нумеролога Милена Иванова Ея с една направена специално за дромомания прогноза за 2020 година за пътешествия, здраве и още нещо. Здравей, Милена! Добре дошла! Здравей, Маги! Добре заварила. Всъщност прогнозата е за 2021 година. Аз какво казах? 2020, но това няма значение. И още живея в нея. Не се е пренастроил. Да. 2021 година ще бъде една много успешна година, на 50% по-добра от 2020 година. Дай Боже. И тъй като тя ще премине под знака на цифрата 5, определено ще се активират много пътешествията и хората ще се раздвижат, ще имаме възможност отново да върнем така старият начин на живот. Границите ще се отворят. Като цяло годината започва с кармична рамка 7-8-9, което е комбинация точно за пътешествия. Тоест, разтварят се международните отношения, разтварят се границите. Аз след малко ще кажа и най-добрите дати, в които хората могат да пътуват. И всъщност тази година, наистина за всички пътешественици, ще бъде една радостна година, но пътешествията всъщност се активират след месец март. До месец март ще бъдем ограничени и вече с приключването и края на последната дата от месец март започваме април с път на живота едно и много нови комбинации за пътуване и в страната, и в чужбина. Значи заставаме така на старта на 1 април, презираме деня на лъжата и се изстрелваме. Да, точно така, да. Така че в действителност тази година ще бъде много, много по-раздвижена и ще имаме възможност да си отдъхнем. Ехото от 2020 година продължава, но все пак кодировката на годината е да преминем в едно ново, в една нова ера, която аз съм я кръстила властелина на пръстените. Защо?
Ами, защото това ще е година на авторитетите, на властта, на властимащите, на борбата между доброто и злото. И всъщност, както е в филма «Властелина на пръстените», там всичко се, сюжета се разиграва на средната земя, която е всъщност земята на хората. Всички власти имащи ще искат просто да се докажат колко са добри и че искат всичко да тръгне в по-добра посока. Крайно време им е да се докажат колко са добри, но има ли някакви критични за здравето месеци? О, да, има много критични за здравето месеци. Сега не бива да го казваш така. Има, но пак казвам, преди да изброя критичните дни, казвам, че годината е предвидена на 50% да бъде по-малко лоша. Тоест, ще намалее заболеваемостта, също така случаите на COVID ще намалеят. Единственото, което искам да кажа е, че месец януари е най-критичен за COVID и специално за ваксините. И може би март, тоест, януари месец ще имаме най-голяма смъртност на вакцинирали се хора. Затова аз лично от нумерологична гледна точка не препоръчвам януари месец хората да избързват да се вакцинират. Не съм против ваксините в никакъв случай. Това ще е нещото, което ще ни спаси. Но просто подходящите месеци за това нещо са след февруари. Специално за COVID, сега през януари, най-критичните дни са 14, 15, 16, 17, 18. Сме 16, така че 17 и така, да, нататък. До 21, след това има малка пауза и отново критични два дни поредни са 25 и 26. След което вече февруари месец, така като Феникс от пепелта, ще можем да се възродим за нов живот. Съответно, рисковете за здравето намаляват. И вече март месец приключваме окончателно, като февруари месец това преекспониране вече за ваксини, самата болест, смъртните случаи вече ще започне да намалява. И март месец приключваме с това нещо. Сега, ако трябва да изброим всички критични дни, те са 77 на брой. Но преди да ги кажа всичките, искам да кажа какъв е принципа на тези критични дни. Обикновено в такива дни се влошава здравето на хората и то при хронично болните. Не е задължително при всеки един човек да се случи нещо или здравето му да се влоши. Това става само когато е свързано лично и пряко с наше разплащане или наша лична карма. Но все пак в такива дни човек следва да бъде внимателен, защото това са дни, които предразполагат за инциденти, настинки и е хубаво да се извършва превенция на здравето. Сега ясно е, че всичките 77 дни няма дори как. Един компютър няма да ги запомни. Да. Но понеже ти ще ги изброиш или поне повечето от тях, ако някой се интересува да гледа на страницата на Facebook на Code Health или да проследи цялото предаване в YouTube и да си води бележки. Така че точно нищо така. Не е загубено. Да. Слушайте внимателно, но можете да си ги запишете после. Да. Аз ще кажа само някои от тях, които са по-критичните. Сега от тук нататък за януари месец, това е 16-ти. 21, 25, 26, 30. Февруари месец. А сега, в какъв смисъл, има ли някаква конкретна болест или просто само хронично болните да внимават и другите да си отварят очите, но да не се съсредоточават прекалено много? Сега, всеки един критичен ден има определена специфика и много време ще ни отнеме сега да обясним за всеки един ден. Болестите се провокират спрямо пътя на живота, спрямо числата. Ако имаме кармичен кръст, да кажем при 5, се провокират болести на и 4 болести на бели дробове, пикочно-полова система и така нататък. Ако имаме кармичен кръст при 6, се провокират сърдечни болести. Обикновено в такива дни се вдига кръвно налягане и се
повишават инсулти, инфарктни състояния. Извинявай, че те прекъснах, но беше важно да уточним. Да, така е. Но както ти каза, за всички зрители могат да се информират на вашата страница. Февруари месец, критичните дни са 6, 8, 15, 17, 26. Съответно, март месец има отново 6 критични дни. Един от тях е 10, 19, 24, 26 и 28. Чакай сега пак аз да си попитам нещо пък за себе си. Защото кроя едни планове да замина през февруари за Занзибар. И изведнъж се оказва, че и двете дати, в които мога да замина, след тях има критични дни. Това може ли да се отрази на едно пътуване? За една приятелка питам. Може да се отрази на пътуване само когато заминаването е в самия кармичен ден. Добре. Ако преди това са ти билетите, след това вече не е проблем. Въпросът е в деня на самия полет или в деня на самото пътуване, ако можем да не планираме заминаване, защото не винаги може да се случи нещо лошо, но може нещо да се обърка, да ни загубят багаж, да се забави полет, да имаме неприятности. А затова по-добре тези дни да се избягват. Отдъхнах си, дави за април. Така. Сега, април месец е един от най-силните месеци в годината и един от най-хубавите месеци. В него има само два критични дни, те са 26 и 28. Съответно, май месец има също един ден, който е 26-ти. Така юни е малко по-тежък. Критичните дни са 2, 8, 11, след това 24 и 29. Съответно юли 1, 8, 17, 26 и 28. Сега да видим август, който е най-отпускарския месец. Да. Август ще е един от най-тежките месеци. Като цяло в кармичен план, всяка една текуща година, август месец се води кармичен месец, защото той е 8-я месец. Това число дава кармичност, но тази година той и с изключително много критични дни. Затова се препоръчва на хората наистина да си го плануват за почивка. Защото когато човек почива и психиката почива, много по-лесно се справяме с кармата и с кармичните процеси. Така че набързо ги казвам 1, 2, 6, 7, 10, 11, 15, 16, 19, 20, 24, 25, 26, 28, 29. Виждаме целият колко месец, много. Ужас. Почти целият месец. И тук в случая има така групиране на кармични кръстове в продължение на 2 или 3 дни, което е много тежко за пренастройка на съзнанието. Защото ако кармичния кръст е само един, след него следва добра дата, съзнанието много по-лесно се е пренастройва. Но когато има струпване, малко по-трудно се преживяват аспекти. Опасно ли, освен за съзнанието, и пряко за здравето? Да, опасно е. Освен за здравето, в такива дни трябва да се внимава при шофиране. Не трябва да се реже с ости предмети. Не трябва да се предприемат рискови дейности, нещо, което е свързано с рисково хоби. Дори не се съветва в такива моменти да се изкачват върхове, планини, защото тези дни предразполагат към инциденти, за съжаление. Значи целият август кротко на плажа или до 1000 метра, не повече. Да, и просто август месец, каквото и да искаме да решим, съдбовно не е заложено. Просто ще си изхъбим енергията и нервите, затова най-добре е просто този месец да го плануваме за почивка. Да, и не започвайте ремонт. Да. Не, напротив, кармичните кръстове понякога са подходящи за ремонтни дейности, защото освен за ремонтни дейности, за начало на лечение и насрочване на оперативни намеси и операции, защото по този кармичния кръст е изчистване, отработване, изхвърляне, така че ремонтни дейности можем да правим.
както и да насрочваме всякакъв вид интервенции медицински, които обаче не са свързани с красота. Това е много важно. Само интервенции, които са свързани с здраве, защото по този начин прекъсваме кармичната причина на болестта, така че тя да приключи и да не се появява повече. Благодаря ти за тези пояснения. Септември. Така. Любимия ми месец. Да, септември е значително добър месец. В него има само един критичен ден, 26-ти. Малко по-слаби са аспектите в дългосрочен план, но пък месецът е активен. Има възможности също и за далечни пътешествия. Това са дните 2-ри, след това 7-ми, 11-ти, 13-ти, 25-ти и 29-ти. Така че ще имаме възможност и в септември да пътуваме на дълъг път. Както в страната, така и на дълъг път. И съответно октомври, ноември и декември няма да ги съобщавам маги, защото те отговарят на януари, февруари и март като кармична рамка. Тоест октомври отговаря на месец януари. Всичко, което казах за месец януари. Съответно, ноември отговаря за месец февруари и декември за месец март. Значи, октомври, внимавайте, не е хубаво чак толкова много за здравето. Февруари настъпва леко правене и март месец вече пей сърце. Тоест, през декември ще си празнуваме както си трябва Коледа. Ами да. Декември ще е така, значително. Като цяло, декември месец, всяка една година не е много лек месец. Така усеща се една, как да кажа, тежина във въздуха, но този декември мисля, че ще бъде доста по-щастлив от предходният. Ох, амин, дай Боже, казват старите хора, защото мисля, че ти внесе с твоята прогноза някакво успокоение и ведрина за цялата година. Има ли нещо, което не си ни казала и го таиш дълбоко в себе си? О, има много неща, които можем да говорим за 2021 година. Това, кратката версия, да, моля. Кратката версия. Зрителите трябва да знаят, че годината ще е на 50% по-добра, заложено е по-активно случване, ще има възможност да се раздвижат, т.е. преминаваме от аспект 2020 към нищо не правене, от случване на вътрешен план към аспект 2021 много работа и случване на външен план. Ох, много благодаря, Милена Иванова е нумеролог с прогноза, направена специално за дромомания, за пътешествия и здравето през 2021. Благодаря ви, че бяхте с Дромомания, предаването по здравната телевизия Код Хелт. Ако искате да сте в добра форма, продължавайте да тренирате с мечти за пътешествия. Аз съм един обикновен подстрекател на име Магдалена Гигова, ваш гид в приключенията и ви чакам следващата събота от 17 часа за нова ударна доза. А пък, ако ви се прииска да ни видите и по друго време, следете повторенията.